Добре, значи Матея 18 глава. Тогава Петър се приближи и му каза: Господи, доколко пъти, като сгреши брат ми против мен, да му прощавам? До 7 пъти ли? Исус му каза: не ти казвам до 7 пъти, а до 70 пъти по 7. И сега спрем за малко. Добре? Значи имаме тук една математика да направим. Колко пъти да прощаваме нашия брат? До 7 ли пъти? И Исус му каза: не, до 70 по 7. Това означава, че трябва да прощаваме до 490 пъти. Ами, добре, да, трябва да броим и така, до 490 пъти трябва да прощаваме, затова може да започнем комюнион и така, нали? Не, тук малко по-дълбоко. Значи, 7 пъти по 70 означава какво? Безкрайно. Защото 7 е число на пълнота в еврейската култура. И когато Петър попита дали прощавам до 7 пъти, той винаги каза за много ли пъти да прощавам? Много, значи. А Исус каза много пъти по много, означава безкрайно. Да прощаваме брата или сестра без край. И как това е възможно? Има въпрос. Не е лесно, нали? Безкрайно. Какво означава да прощаваш също? Това е добър въпрос. Нали? Как изглежда прощение? Когато бяхме на Grief Recovery с Краси, там много важна ролка играеше прощение на тези, или които са умряли вече, или с които имаш нещо нерешено. По принцип, прощението е нещо нерешено в твоето сърце относно човек. Когато имаш някакви или претензии, или нещо не си му казал, нещо неразрешено между вас има. И да прощаваш означава, първо, това е важно за твоето сърце, да прощаваш човек. Не само за него може би няма значение никакво, за твоето сърце е много важно. И да прощаваш, какво това означава? Това означава да не се държиш за миналото, нали? Да не страждаш от мислите, когато се сещаш за този човек. Така, не, ужас, какво имаше. Да не страждаш от това. Да желаеш добро на този човек. И да не държиш се за обидата, която той е направил срещу теб. Следващата притча ще бъде за длъжни хора на царя. Но принцип на прощението, когато не прощаваш човек, ти го държиш в някакъв затвор. Затвор на непрощение в своето сърце. Ти как го слагаш в този затвор, в своите мисли, че ти искаш някаква справедливост. Не си удовлетворен с каквото се е случило между вас, не си, искаш някакво възмездие на този човек. Нали? Но да простиш не означава да го забравиш от другата страна. Прощение е нашето решение. Решението на нашето сърце, че човек не е длъжен на нас. Нищо. Не го правим длъжен. Длъжник. Да, когато не прощаваме човек, не може да се смирим с несправедливостта, което беше срещу нас. Нали? Искаме справедливия съд върху този човек. И когато, може би, мислим в главата си за този човек или за нашите отношения, може би мислим как щяхме да му отговорили така, да разбере всичко или да се случи нещо с него. Такова, знаеш, да бъде в същата ситуация, като и ние, като и той направи на нас, да бъде справедливо всичко срещу него. Нали? Значи, по принцип, възмездие.
Искаме човек да получи каквото заслужава. Нали? Да. А дали има нещо общо с това, че ние решаваме да съдим кое е правилно, кое е криво, а всъщност ние не трябва да съдим? И ще дойдем към това. Това е само началото. Аз само започнах да говоря. Ще дойдем, да. Значи, когато някой ни е обидил много силно и след това иска да каже прости, лесно ли е да простим? Зависи от това какво той е направил. Да, правда. Ако той настъпи на твоят крак и каза, о, извинявам се, това е лесно. Ако той нещо... но това е по-трудно, това е вече по-трудно. По-скъпи обувки, това е вече по-трудно. Колко е по-трудно, ако човек е направил нещо много сериозно срещу теб? Зависи кои сме ние, къде сме. Разбира се, да. Но колко е трудно това? Нали е трудно? Ще ни е по-лесно. Ако какво? Ако сме много така и решени и духовни, ще ни е по-лесно. Разбира се, да. Разбира се. Да. Също аз мисля, че по-трудно е, ако той го направил намерен, специално. Едно е Точно. Извинявай, а друго, ако той знае, че боли ти крак, например, и той така не го направи специално. Ще да кажа, извинявай. Без да иска да се извини, нали? Или дори ако иска, но все едно ти знаеш, че но преди 5 минути той да го е искал да направи. Да. Или ако човек не разбира какво е направил също нас. Да. Искаме той да разбере, да почувства каквото ние чувстваме. Нали? Говорим с него в главата си и му обясняваме всичко. Така трябва да разбереш всичко. Нали? Или ако той не казва нищо, ако той е направил нещо срещу нас и не моли за прощение, живее как така и трябва да живее и нищо не прави. Нали? Това е трудно да прощаваме в тези ситуации. Защото човек трябва да получи възмездие. И сега ще четем една притча. Това е от 22 стих. Матея 18 глава, от 22 стих. Това е продължение. Затова небесното царство прилича на един цар, който поиска да прегледа сметките на слугите си. И когато започна да ги преглежда, докараха при него един, който му дължеше 10 000 таланта. Но понеже нямаше с какво да заплати, господарят му заповяда да продадат него, жена му и децата му и всичко, което имаше, и да се плати дългът. Затова слугата падна, кланяше му и каза: имай търпение към мен и ще ти платя всичко. И господарят на този слуга, понеже го жалеше, го пусна и му прости заема. Но този слуга, като излезе, намери един от съслужителите си, който му дължеше 100 динария. Хвана го и го душеше и каза: плати това, което ми дължиш. Затова служителят му падна и му се молеше, като каза: имай търпение към мен и ще ти платя. Но той не искаше, а отиде и го хвърли в темница, докато изплати дълга. А съслужителите му, като видяха станалото, твърде много се наскърбиха. Дойдоха и казаха на господаря си всичко, което беше станало. Тогава господарят му го повика и му каза: зли слуго, аз ти простих целия онзи дълг, понеже ми се примоли. Не трябваше ли и ти да се смилиш над съслужителя си, като и аз се смилих на теб? И господарят му се разгневи и го предаде на мъчителите, докато изпълни целия дълг. Така и моят небесен Отец ще постъпи с вас, ако не простите от сърце всеки на брата си. Това е притча. Притча е история, за която отразява реалност някаква. Исус опита да покаже нещо в тая притча за нас. И първият слуга, той имаше огромен дълг. Нали?
Това е равно, значи в NIV написано е, че един талант е равен на 20 години на работа на един работник, обикновен, дневен работник, който получаваше 1 динарий на един ден. 20 години, а той 10 000 такива дължеше. Много огромен дълг. Но всичко започва от разбирането на големина, на своя дълг, нали? Всичко продължава с осъзнание на справедливост. И какво е справедливост в този случай? Какво беше справедливо от царя да направи с този слуга? Не знам дали е справедливо да продаде семейството си. Да. Първо, той е цар. Той може да прави всичко, което иска. Второ, това е справедливо царя да го вземе, да хвърли в затвора и да продаде цялото му семейство, за да върне поне някои пари. Няма да върне всички пари, няма да върне цялата сума, разбира се. Това е много, много голяма сума. Не знам защо този слуга взе толкова много пари и не знам какво е направил с тях. Да. Но наказанието е законно. Наказанието е справедливо. Но длъжник моли царя да прости. Но длъжник моли царя да потърпи малко. Той да върне, да изплати. Не знам как той искаше да му изплати толкова голяма сума, обаче той помоли царя да почака малко. Той да върне му целият му дълг. Той дори не може да помисли царя да прости му дълг. Защото така не е редно. Това не е справедливо изобщо. Но царя смили се върху този слуга и прощава му целия дълг. И това е голяма, огромна милост. Тогава особено живота на човека не струваше толкова пари. Живота беше по-евтин. Имаше робство. Продаваха хора, убиваха хора, много. Но царя реши, че неговия живот е за него по-важен, отколкото той да му върне този голям дълг. И царя му прощава в минус за себе си, защото той губи много пари. Когато той му даде парите, той очакваше той да ги върне. Нали? Но той не може вече. И царят му прощава, защото разбира, че няма да върне. Никога. Не е възможно за него. Няма такива пари. Неговия слуга. И това справедливо ли е? Абсолютно несправедливо. Това е абсолютно несправедливо, но това е милостиво. Милостиво по отношение към слугата. Не мога да представя колко беше рад този слуга. Щастлив. След като напусна тази стая. Може ли да представите? Неговия живот сега вече не принадлежи той не е вече в робството на дълга си. Той е свободен човек сега вече. Царят му прости, той го отпусна. И сигурно имаше някакви пари също при него. И не трябваше да отдава всичко. И своето семейство Това е повод за голяма радост, нали? Но тък му излиза от царя, среща своя съслужител. Човек в същото положение, като и този човек. Нали? И този човек му дължи 100 динария. 100 динария е 100 дни на работа. Не е много малко, не е 2 динария, нали? Някаква сума, колко получавате за 3 месеца? Такава заплата. 3-месечна заплата, да ви кажем. Така. Но всичко се познава, когато сравняваш. Неговия дълг и
и дълъг, който беше простен на този слуга. Нали? Когато сравняваме, разбираме, че това е нищо. Тези 100 динари е изобщо нищо. Прах. И когато мислим за себе си в този случай, каквото човек и да може да направи срещу нас, дори някакви сериозни неща, които ни обиждат много силно, неговият дълг към нас е милион пъти по-малък, отколкото нашия дълг към Бог. Нали? Въпрос на този отказ е дали ние сме готови да прощаваме този дълг в 100 динария, когато ние бяхме простени от по-големия дълг, много по-големия. Разбираме ли колко Бог ни прости? Това е по-важен още въпрос. Когато разбираме колко Бог ни прости, трябва да се попитаме how dare we? Как смеем да не прощаваме? Как смеем да не прощаваме на този, който ни дължи 100 динария? Но този слуга не прощава своя съслужител. И тази история е призвана да ни покаже колко този слуга е егоистичен и колко е пети, дребнав. Точно. И който слуша тая притча, той трябваше да се възмути. Как така той не простеше на своя слуга? На своя съслужител? Царя му тък му прости. Нали? Големия дълг. И как той смее да не прощава? Такива чувства трябва да издигне тая притча в слушателя. Но тази история е за всеки един от нас. Нали? Тя трябва да резонира в нашите сърца. И ние трябва да се виждаме като този слуга. И да се питаме как смея да не прощавам на моите брати и сестри. Каквото да и направили срещу мен. Как аз смея да не прощавам, защото това каквото ние правим, това е несправедливо. Сега ще обясня защо. Ако искаме справедливост истинска, то това е справедливо. Нали? Да прощаваме, защото ние бяхме простени. Това е справедливо. Да, всеки слушател на тази притча би се съгласил, че това е справедливо. И Петър попита, до 7 ли пъти да прощавам брата? Исус казва, винаги да прощаваш своя брат. Безкрайно. Точно. Безкрайно да прощаваш. И тази история се свършва с предостережение за нас. Как предостережение? Warning, предупреждение. Цар чу за това и примени закон. Приложи закона към този човек. И когато аз чета тази притча, аз чувствам, че така, браво на царя. Точно така трябваше да направи с този човек. Нали? Това е възмутително. Когато царя му прости, той излезна и започна да choke his coworker. Това е справедливо, че царя след това взе този човек и го хвърли в тюрмата. Това е доброто побеждава зло. Накрая на тази притча, нали? И това е редно така да се чувстваме, когато четем тази притча. И ние обичаме справедливост като цяло. Ние обичаме справедливост в филмите, когато гледаме нещо. Не знам, аз почти плача, когато някакъв главен герой показват своите сили и всички побеждава и така, най-накрая. Целият филм беше притеснен, този човек, и страдаше, и това накрая филма така състава и всички поставя на своите места. Нали?
Браво, чувствам се добре за това. Супер, справедливост тържествува. Но когато Исус ни слага на мястото на този слуга, чувството на справедливостта трябва да се смени с чувството на страха. Справедливостта на възмездие, вдъхновяване, по принцип. Но само когато това възмездие не е применимо срещу нас. Съгласни ли сте? Аз имам тотално друго чувство. Аз имам тотално друго чувство. Добре, ще разкажеш, когато ще обсъждаме. Изчакай секундичка, добре? Ние не искаме към нас. Ние не искаме справедливост, ние искаме милост към нас. Защото разбираме, че ние сме много грешни хора. И разбираме, че правим много грешки. И срещу хора, и срещу всички. Ние не искаме всичко да бъде справедливо. Каквото ние направихме, такова и срещу нас да направят. Ние го не искаме. Обаче, като цяло, разбираме, че и искаме да бъде всичко справедливо. Нали? И ако ние разбираме това, че ние искаме милост, значи ние трябва да помилваме всички, които ни са длъжни. Като този цар ни е помилвал. Защото той ни прости много повече, отколкото ние може да простим на своя брат. И ако ние не прощаваме някой и искаме справедливост да тържествува, тогава трябва да бъдем последователни и трябва да приемем Божията справедливост към нас. Но ние не го искаме. Да. Проблем често е, че ние се виждаме като много добри хора. И не разбираме до края колко Бог ни е простил. Ако ще се видим по правилния начин, няма да има въпрос дали прощаваме. Да, защото ние не можем да разберем колко милост Бог трябва да покаже към нас, да прости нашия дълг. И да, без осъзнание на Божията милост към нас, това е лесно да съдим другите хора, нали? Сега нека да помислим за себе си, добре? Кой трябва да простим? Нашия съпруг ли? Или нашето дете? Или някой, който ни предаде? Или някой, който ни направи нещо много лошо, че не може да го отпуснем сега и в нашите мисли винаги го душим, choke him in our thoughts. Върни ми блага. Не е справедливо, нали? Нека да помислим, кой трябва да простим, да отпустим, да освободим от неговия длъг. Но един от най-трудните въпроси в този отказ е: трябва ли да прощаваме, ако хора не молят за прощение? Защото тук и този слуга помоли за прощение, и другия слуга също, помоли за прощение, нали? И преди, когато миналия път, аз ви записах видео, също с този отказ, там Исус говореше, ако той казва извинявай, значи добре, построил си отношение с човек. Ако той не казва извинявай, трябва да ходиш към, нали, с приятел, с някой още, и ако не разбира нищо за себе си, трябва и с църквата да говорите с този човек, нали? Да донесете, че нещо трябва да се промени. Но това е въпрос на отношение. И затова много ми харесаше този Grief Recovery, за който говорихме, че понякога трябва да простим хора, които са вече умряли. Как те да помолят за прощение? Няма начин. Понякога хора не сме до нас вече. Ние не ги знаем. Как те да помолят нашето прощение? Когато гледам на сърцето на Исус,
Аз разбирам, че Той предложи ни прощение, когато ние не искахме Неговото прощение. Нали, Той и в Sermon on the Mount Той казваше: благословявайте на тези, които ви проклинават. Нали? Правете добро на тези, които ви мразят. И обичайте своите врагове. Нали? И като Исаия е писано: I revealed myself to those who did not ask for me. I was found by those who did not seek me. To a nation that did not call on my name, I said, here I am, here I am. Бог предлага, винаги прави първата крачка, стъпка, как да кажа. Първата стъпка към нас. Той винаги предлага своето прощение, а не е зъл и гневен, докато ние не помолим прощение. Но това е вече наша отговорност да приемем това прощение, нали? И ние трябва да постъпваме по същия начин, като и Бог. But God demonstrated His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. When we were still sinners, Christ died. И ние трябва да правим първата стъпка. И ние трябва да правим първата стъпка. В конфликт ние трябва да правим първата стъпка. В конфликт ние трябва да предлагаме, да наладим отношенията. Това и в предишния отказ беше така. Ти трябва да отидеш при брата си, да построявате вашите отношения, да сте братя, да имате обич между си. Така. Това са моите мисли. И сега вие какво мислите за това?